едно от най-често срещаните обвинения срещу всички политически лидери, включително коментатори, включително журналисти, от страна на елитите, от страна на тези, които определят общественото мнение, е точно тази дума. Всеки, който се различава от мейнстрима, всеки, който се различава от, така да кажем, клишето, моментално получава упрека, че е популист. Говоря не само за България, говоря в международен план. Популисти биват наричани и Бърни Сандърс, и Джереми Корбин, които определено са част от левицата. Популисти биват наричани и десни политически фигури. Популистки биват наричани и цели партии, някои от които много често вече печелят изборите или взимат най-много гласове на някои избори, като PSG в Италия. Това, което искам да кажа е, че понятието популизъм се е превърнало наистина в един всеобемащ термин, като всеки всеобемащ термин, той в крайна сметка почва да не означава нищо, защото когато се опиташ с един термин да обозначиш всичко, в крайна сметка не успяваш да обозначиш нищо. Тъй, че аз не харесвам това пеjoративно значение на термина популизъм, защото всъщност какво значи популизъм? Откъде идва? Някога, преди много години, преди 100 и повече, още в края на 19 век, това е било името на една много силна политическа партия в Съединените щати, която се е създала именно като противовес на двете основни и тогава партии, републиканската и демократическа. Всъщност, популистските движения, много от тях съдържат редица разумни предложения и редица справедливи предложения. Главният прък срещу тях, че тези предложения никога не могат да бъдат осъществени, понякога е разумен, доста често не е. Защото за да бъде осъществена една политика, тя изисква голям брой хора да я подкрепят и разбира се желанието на политическите сили да прокарат в действително своите решения или своите идеи. Това, което лично мен ме привлича, тук вече да минам в личния момент, което мен ми харесва, в този вид движения, които аз ги наричам движения, които предизвикват статуквото, без значение дали са отляво или отдясно, е точно тяхната смелост. Смелостта е това, което липсва много често в политиката, говоря както за България, така и изобщо. И това е, което винаги ми е харесвало. Ако има нещо, което, говоря пак от личен опит, ако има нещо, което винаги съм приветствал, без значение от това дали подкрепям или не дадена политическа сила или дадено движение, то е именно смелостта да се изправиш срещу това, което в даден момент е статукво. Това статукво може да бъде най-различно. Може да бъде посткомунистическо, както беше в началото на 90-те години. Може да бъде и либерално статукво, както е днес. Сега, между другото, мисля, че на 8 юни беше, в Фейсбук се завъртя една снимка, този прословут митинг на СДС 1990 година. Аз бях на въпросния митинг. Бях на 20 години тогава. И сега не различни са реакции. Някои хора казват, всички, които сте били на този митинг, сте глупаци, защото сте вярвали в това. Други казват, които са били, казват, аз бях глупак, защото бях на това и бях. Аз няма да кажа, че съм бил глупак, но ще кажа, че да, когато човек е на 20 години, той разбира се много идеалистично настроен и му се иска нещата да стават максимално бързо и му се иска това, което не е харесвало до този момент, да бъде преодоляно и да настане естествено нещо хубаво. Защото какъв е смисъл да променяш нещо, ако в крайна сметка не стане по-хубаво. Така че тогава да, аз исках да има радикална промяна. Така както и през следващите години съм го искал. От тази гледна точка няма голяма разлика между мен през 90-та година и мен
и сега през 2018. Има разлика, разбира се, в моето разбиране за политиката, има разлика в моето разбиране изобщо за това, кои политически идеи са ценни, и това смятам, че е нормално. Смятам, че е нормално човек да се развива и човек, който е изповядвал някакви идеи през 90-та година, през 2018 все пак да има някакво движение. Защото той изповядва абсолютно едни същи идеи, абсолютно едни същи политически пристрастия има за почти 30 години. Това не говори добре за него. Това говори все пак за някакво застиване, като всички ние все пак е по-добре да се движим. Сега на къде се движим е друг въпрос. Защото може да се движим назад, кой знае. Това може би по-късно ще стане ясно. Но тъй или иначе, ако се опитам да намеря някаква обща идея между това, което мисля от 90-та година до сега, има е тази идея, да, и тя е свързана най-вече с съпротивата срещу това, което се смята за мейнстрим, това, което се смята за модерно, ако щете, това, което се смята за кул. Тези неща винаги някакси са извиквали у мен инстинктивна съпротива. Така инстинктивно нежелание да се включвам в този мейнстрим. Може би това е някакъв недостатък, защото сигурно в мейнстрима се живее по-удобно. Не си създаваш неприятности. По-практично е също така. Дава ти много повече възможности, включително и материални. Но пък, поне на мен, така ми се струва, че е скучно. В мейнстрима винаги е скучно. Някак си не те провокира, не ти е интересно. Пък аз много държа да ми е интересно в връзка с всичките неща, които прави. Да, това сигурно е втория момент, който ме движи. Искам да ми е интересно. Без значение дали ще става дума за работа, дали ще става дума за политически пристрастия или за нещо друго. Винаги трябва да има нещо, което да провокира, нещо, което да отваря диалог, дори диалог със самия себе си. За мен е много важно от каква позиция се съпротивлява срещу статуквото. Защото могат да бъдат различни позиции. Като говоря за статуквото, имам предвид най-вече това, което наричам либерално статукво. Моята съпротива съпротивата може да бъде от десни, може да бъде от консервативни позиции. Тя е напълно легитимна. Тя има своите защитници, при това много умни хора, които казват, че либералният порядък, който е установен, е грешен, защото той разрушава едни традиции, които правят живота по-добър, и ако ти живееш в тези традиции, ще бъдеш един по-добър и по-щастлив човек, докато либералният порядък разрушава това естествено състояние на нещата. Аз казвам, че уважавам тази позиция и не аз поделям. Защото не харесвам, никога не съм харесвал това, което се нарича ретро-утопия. Ако ще си говорим за утопия, предпочитам утопиите в бъдещето. Тоест, моята съпротива срещу статуквото определено е отляво. Тоест, от позицията на човек, който вярва, че свободата не е само и изцяло, защото нали свободата е либертас, трябва да стои в основата на либерализма. Аз смятам, че свободата не може да бъде и никога не е била, никога няма да бъде чисто индивидуалистичен акт. Дори от взем най-простото, материалното. Не може да си беден и да си свободен. Да, може да излезеш сега на улицата и да извикаш долу Бойко Борисов. И какво от това? Това прави ли те свободен? Не мисля. Или те прави свободен в някакъв изключително елементарен порядък, който общо не си струва много да разсъждаваш върху него. Но ако ти нямаш материалната обезпеченост да защитаваш своите възгледи, да се опитваш да променяш нещо, то тогава тази свобода наистина е много
ефимерно и такова понятие лъжливо. Тоест в либералния ред имаме свобода на малцинството, т.е. на тези хора, които са състоятелни, хора, които са богати, които могат да пътуват по света, когато пожелаят, да почиват където пожелаят. Да, те са свободни. Но колко са те? Мисля, че не са чак толкова много. Тоест не можеш, ако искаш да имаш свободата, защитаваш свободата като универсална цел, тя е възможна само тогава, когато имаш много хора, които са свободни именно в този материален смисъл. Защото пак казвам, ако ти мислиш единствено и само за това, дали ще можеш да си погасиш месечната вноска по заема, дали ще можеш да отидеш на добър доктор или твоите родители, или твоите деца, да получат добро медицинско обслужване или добро образование и много често не можеш да си позволиш това, пак твърдя, че няма как да бъде свободен. Така че тази представа за свободата, че свободата се изразява в това да си сменя пола, или днеска да се чувствам по един начин, пък утре да се чувствам по друг, днеска да съм банкер, пък утре да съм поет. Това, пак казвам, някаква такава крайно ограничена свобода в рамките на едно крайно ограничено пространство. Това е представата за свобода, която либералният ред ни налага. Ние дори сме свикнали с това, ние смятаме, че това е само това е свободата, нашата възможна вътрешна трансформация и нищо друго, но това, пак казвам, е свобода за крайно ограничен кръг хора, която да променя нищо. Между другото, Истанбулската конвенция, според мен, защо е важна като феномен? Да. Защото тя, специално в България, тя показва, че има едно разделение, което е отвъд разделението ляво-дясно. Да. Дори ако щете, то е отвъд разделението либерално-консервативно. И това разделение, за което говоря, по отношение на Истанбулската конвенция, но то е валидно и за много други неща, то е на базата национално, наднационално. Това разделение между национално и глобално е все по-силно. И то ми се струва, че ще играе все по-значима роля през следващите години. Няма значение дори една партия, как ще се нарича, дали тя иначе се формулира като дясна или като социалистическа или като консервативна. Въпросът е тя къде ще се позиционира на базата на това разделение. Мен се струва, че хората все повече ще гласуват на базата на това разделение. Пак казвам, национално, наднационално. Дали да запазим суверенитета в всичките му форми. Говоря за политика, говоря за социални отношения, говоря за обществото, за чисто интимна сфера. Че може да съществува партия не обвързана с корпорация, защото, например, зад Тръмп седи индустриалния капитал, зад неговите опоненти седи наднационални, който не може да бъде пикнат, както каза господин Никнал. Смятате ли, че в България има национално отговорен капитал, извинете за клишето, той се наложи по някое време последните години, който не е обвързан с европрограмите и който действително да заложи на националното и на запазване на някакъв частичен, ако може, суверенитет. Може ли да съществува такова нещо според вас? Партия, която да съществува благодарение на идеите си, на вярата, на чистата вяра на хората в нейните лидери, или ние сме завинаги обвързани с олигархични връзки, партийно-корпоративни? Има една партия с сериозно влияние, не просто да влезе в парламента с 5%, а партия, която да управлява държавата. Тя трябва да има пари. Освен всичко останало. Да, идеите са страшно важни, позициите са страшно важни, харизмата на лидера е страшно важна, но ако тази партия няма стабилна финансова подкрепа, тя няма как да бъде, няма как да играе значима роля, да играе основна роля. И сега пък идва твоя въпрос. Къде е този капитал, който би подкрепил една такава формация или формации? Защото какво представлява българския капитал? Първо, българския капитал е изключително свързан с държавата. С европроектите. Основно с европроектите и най-вече е свързан с обществени поръчки, с това, което идва отгоре от държавата. Тоест, ти нямаш независим български капитал,
нямаш този тип бизнес, който би застанал зад една или зад някакви такива движения. Така че съм по-скоро песимист за това дали е възможно. Това не значи, че не е възможно. И държавата има ресурси да се разправи с всеки един бизнес. Така е. И каква вяра? Въобще в съвременния свят ми се струва, че такива понятия като демокрация, те се изпразниха от съдържание, след като излиза един мултимилиардер и казва, аз ще работи против Брексит, т.е. срещу избора на хората, срещу гласуването на хората, или ще работи против Тръмп, избран съвсем законно. Това е... Демокрацията просто не съществува. Защо? Защото те са два лагера. Всеки лагер си има милиардери и милионери. Съвременната демокрация, за съжаление, толкова много балфира с законите, с правото, така ги видоизменя, че тя става непонятна за хората. И де-факто ние не знаем с всичките тези новоизлюбени закони и закончета в каква демокрация живеем. Всичко ни е делегирано, всичко ни е анонимно, а институциите поддържат един режим на анонимност. Каква е тази демокрация? В момента ние влизаме в още един по-голям потоп с наивната си надежда, че ние сме се измъкнали от нещо и влизаме в някакъв по-висок стадий. Напротив, вратовете в момента са още по-силни. Въпросът е дали ще бъдем смели и ще приемем промяната с всичките рискове, или точно до сега ви обвиняваме, че сме страхливци, айде па да сме страхливци. Какъв е смисъл?